Здравейте, YouTube! Аз съм BG Master и днес с моите фъра ще снимаме клип в Builder PvP. Също то ще е реклама за сървъра. Да. И така сега какво ще правим? Чакай само си оправя настройките. Да, това е Петро Бастри, която си разделихме там по... Тя струва 10 лева, но ние си ги разделихме там по колко, не знам и аз. И си я купихме тази Bedrock база. Ето сега ще покажем какви айтеми имаме. Ето тук е чест за дърво. Тук с диаманти. Не взимай диаманти, бе, крадец. Какво взимаш диаманти, бе? Ето тук камък, тук пясък, тук храна, там пошенки. Аре, трайте тук за бакуси. Аре, трайте, бе! О, мага, подреждай, взимай, подреждай! Ето тук за брони, знаете какво... Не бий коня, бе! Добре, сега слезни от коня. Ога. What the fuck? Аре, кой ще леда с моторната битка? Ето. Тук нямам нищо. Така, аз първо отивам на арп VIP. Тук се продават тези легендарките. Тук с диаманти, ето. Един диамант се продава 300 кинта, купува се 300 кинта, има от 400. Така обсидиан пак, така. Втория таргет. Ето тук днес имаше евент, защото беше Коледа, празник беше. Ето тук се нареждат честовете и това е, където го виждате, това е хостера на сървъра. Има един админ, който забрих как се казва, трудно му е името много. Така, има LARP SMS. В сървъра има 4 ранка. Hero, Legend, 5 ранка, Hero, Legend, Titan, Demi Good и Good, аз съм Good. Ето тук е PvP чест за 4 лева, чест пълен с оп айтеми или за 1 милион. Тук 5 стака легендарки за 2 кинта или 750 хиляди. Тук 1 милион и 200 пари в играта. Тук елите чест, тези много силни айтеми. И тук са някакви наркотици, не знам за какво служат и аз. Но аз няма да ги взимам, така че. LARP Shop. Така, това е шопа. Тук не са сложени неща, защото го крадат. What the fuck? Тук имаше едни неща. Но къде? Не знам, сигурно ги е премахнал плагините. Сървъра лагна. Хубаво. Окей, отворена. Така, арп си в зона там там се биете, между другото. Ето сега ще ви покажа. Ето тук, това е охата. Ето тук има, тук който не може. Ето тук. Просто там е арената, LARP арена, ето там, сега ще ходиме. Ето, опа. Така,
ПЛХ. И това беха ларповете. Сега това е лар ПЛХ. Ето има едно нупче, където искам да го убия. Ела тук. Ела. Нупчето си е за мене. Вижте ми меча и керевете. Да! Не, мерси. Да, бе. Оф, Джугернаут плюс. Ти го вижда. Еми, нищо. Така, елате да разгледаме другите. Добре, това е спауна. Баба ти не го знаеш, що? Всяко какво друго показва, да, другите ми хомета. Тук нещо по барс. И елате пак в хомето. Бе. Пак си тъп. Окей. Аре, елате тук, бе. Елате пак по същия начин. Ти си вземи икона. Аре, бе, дъра. Той ти... Аре. Това е... Той не си го дава кония. Това е неговия кон. И това беше от нас. Надявам се ви е харесала рекламата. Заповядайте в сървъра. И чао! Чао!